имаш право да си го. Никой ще ми кажеш какво имам право. Я правил такава. Дай от това. Викай го. Викай го, айде. Дядо се снимам и тебе как нямам право да снимам. Започваме предаването. Сега наш гост е доктор Георги Арсенов, който е психиатър, работи в Германия. Здравейте! Добър ден! Сега, искаме да говорим за това как е психиатричната помощ в България и да сравним с Германия или въобще в Европейския съюз. Аз съм подготвила едно видео, което е за с някои кадри на колеги от Нова телевизия. Ние нямаме право да показваме много дълго, така че колкото имаме право, толкова съм взела просто няколко кадъра, които са правили разследвания от провинцията, където нещата са ужасяващи в някои психиатри в България, но в София и в големите градове, като че ли има и много, много прилични места, които биха могли да се сравнят с европейските. Дали е така? Вие сте работили 20 години в България, 20 години в Германия. Аз бих казал, че психиатричните болници в провинцията са на това ниво, на което са и провинциалните общи болници. Нека да покажем кадрите вече, да. Слушам ви. Не бих винил колегите. Ние, психиатрите, живееме с нашите болни съвсем в конкретния смисъл. Това, че съм работил в България 15 години и след това съм отишъл в Германия и там съм работил 16-20 години, това означава, че аз съм живял в тези болници с тези хора. Аз живея при същите условия в болницата. Даже както има... и вашите колеги в България, в тези психиатри, те живеят като болните в същите условия. Да, да. И, всъщност те работят, не живеят там. Абе, нашата работа е много близка до живеенето с болните. Да, защото вие сте непрекъснато и дежурите, там трябва да има хора, лекари, през постоянно. И това е вярно. И нашия живот е да се грижим за болните си. Сигурно е много тежко точно с такива болни. Това е път, който го избираш. Има хора, които идват за малко и след това отиват на други места, или излизат от психиатричните болници и се занимават с психотерапия. Това е едно признание. Но има такива, които признание. Остават. Да, едно при... Много хора остават. Много хора много остават хора... в болниците. Много психиатри остават в болниците. Сега, ако трябва тук да става много така емоционален, модерната психиатрия, която е създадена от Емил Крепелин, има точно така история. Емил Крепелин е живял в болницата с болните, описал е това, което вижда и той създава модерната класификация за ендогенните психични болести, шизофрения и маниодепресивна психоза и другите психични болести. Значи, това е психиатрията. Още добре, обаче, начало. Като изключим някои места в България, които са хубави клиники, аз даже по-късно в разговора ще покажа една такава клиника университетска тук в България, в София, на която съвсем добре изглежда. Обаче това, което видяхме от тези кадри, остава с впечатлението, че по принцип, нали, като цяло, нашите психиатри, особено в страната, са като гета. Искам пак да кажа, ние искаме да са по-добри, ние искаме най-доброто за нашите пациенти. За съжаление, така се разпределят средствата в здравната система, че най-късно идват средствата до психиатриите и най-трудно се ремонтира една психиатрия или се подобряват условията в една психиатрия. Не, че ние искаме те да са така. Добре, защо в България? Аз прочетох един доклад, който е от 2014 година за състоянието на психиатрията в България. Може би някои неща са се променили от тогава, но според този доклад българските психиатри като цяло, говорим, не отговарят на стандартите на Европейския съюз, а ние сме длъжни да отговаряме
както болниците, така и всичко в България, да, трябва да се съобразява с европейските стандарти. Здравната каса се източва, защото няма критерии за качеството на лечението и лекарите са заинтересовани колкото по-дълго лежи болния в психиатрията, толкова повече пари да се източват от за лечението. Това, че психично болните са неплатежоспособни в България, те не могат извън здравна каса да отидат да си платят кеш, както много от нас правят на доктор. Броя на леглата намалява все повече, броя на лекарите също намалява. Болните не се проследяват, не се профилактират. Не се знае какво става с този човек, когато излезе от психиатрия, след това никой не се грижи. Така ли е? Така е. Значи аз исках да дам едно обяснение. Да. Не искам това да е оправдание. Няма оправдание за хора да мизерстват и да се чувстват зле в болница. Затова няма оправдание. Но аз се опитах да обясня как се случва така, че психиатрите се ремонтират последни. Най-важното от всичко това, което вие резюмирахте, е липсата на една координирана система от последващи грижи, която след като пациента бива изписан от психиатрията, да може да го придружава и да му помага да се интегрира в нормалното общество. Това няма да се случи за няколко месеца или дори няколко години, но трябва да се поеме този път и за да убедим обществото, че всички тези средства трябва да се отделят и за психично болните. Според мен трябва да подобрим грижите в спешност, когато един човек с психична болест попадне в влошаване на неговото. Какво се случва с човек, когато изведнъж изпадне в такова състояние? И тогава обществото ще каже да, има полза от това, което правят психиатрите. Ще дадем пари не само за подобряване на психичните болници, но ще дадем пари и за тези последващи грижи. Закона в България беше променен с най-добри подбуди да имат повече права психично болните, но се получи така, че ние дадахме права на болестта, а не на човешката личност, която трябва да отиде към психично здраве и да може пак. Какво искате да кажете? Само екстремните случаи стигат бързо до лечение, до психиатрична болница. Трябва някой да заплашва с нож близките си или съседите си и тогава бива да бъде опасен. Да бъде безспорно опасен. И тогава бива вика на полицията. Полицията го завежда в най-близката психиатрична болница. Главният лекар на психиатричната болница има право да нареди този човек да остане до 48 часа в болницата, като през това време се пише доклад до съда и съда трябва да реши да постанови експертиза в клинични условия и всичко това в момента функционира трудно. Това, което хората виждат и сигурно в тези репортажи, за които вие споменахте, се оплакват хората, че психично болен, седмици, месеци наред, нарушава обществения ред, нарушава реда там етажната собственост. И това дразни другите хора. Аз разбирам другите хора. Така, и понеже от началото да започнах... Искате да кажете, че дълго време тези хора, които се влошават, са оставени на съдбата просто.
Да, на себе си и на съдбата. Докато не станат опасни. Докато не се случи нещо наистина опасно. Някой да иска да се самоубие, да скочи от някъде, да се фърли под влак или заплаши с оръжие, с нож, близки съседи. И понеже въпросът беше как е това в Германия, в Германия става много бързо, защото там се вика спешния лекар. Значи, като се обади някой в бърза помощ, това може да бъде близък на пациента, това може да бъде съсед, това може да бъде и самия пациент и каже, чувам гласове, гласовете ме карат да нападна Иван или Драган. Лекарят отива на третата, на петата минута, пристига спешния лекар. И който разговаря. Е психиатър? Не, който е спешен лекар, но такива състояния един спешен лекар може да оцени. Всеки спешен лекар може да оцени психотично състояние, може да оцени заплашващо със самоубийство състояние, така че спешният лекар е лекар и е достатъчно компетентен, за да реши. И ако той разговаря с болния, болният не може да разбере поради болестта си, че сега има нужда от болнично лечение, спешният лекар има право, вика, полицейска подкрепа. Значи полицията идва не за да набие или за да върже болния, а за да пази повече лекаря, да не се случи нещо на лекаря. Но мой опит в Германия е, че когато болния види ситуацията, идват примерно трима полицаи, при него са лекарят и санитарят от линейката, при толкова много хора около себе си, той се съгласява, че има проблем и че ще отиде в психиатричната болница, а там е подобно на България. Там дежурният лекар и главният лекар на болницата, на отделението, има право да задържи пациента 24 часа. И там много бързо идва и дежурен съдия. До 24 часа. Нека да покажем картина от Франция, но това е точно това, което вие описвате в Германия, как се случва. Междувременно ние ще продължим разговора, докато гледаме тези кадри. Ето вижда се как спешните лекари и полицаите едновременно извеждат болния. Явно в екстремно състояние. Да, в някакво. И вижте сега, обстановката в болницата е много прилична. Да. Те са принудени да го вържат в момента. Сигурно но опасен за себе си или за околните. Но вижте колко е приятна обстановката в болницата. Нали? Съвсем чисти чершафи, чиста обстановка. Аз за това го оставих всъщност до тук, за да се види и малко от обстановката, за разлика от нашите мизерни условия. Какво е основното, което смятате, че в България трябва да се промени в законите или в практиката? Ами, според мен трябва закона за здравето да получи една глава, закон за или глава психиатрични състояния, или да имаме в Германия има закон за психичното здраве. Ние нямаме. Ние нямаме закон за психичното здраве. Трябва ли да имаме? Доста по-специфично е психичното здраве с всички тези кризисни ситуации, в които има нужда и сега. Това е меко насилие, което се упражнява. Въпросът е да е меко, да е контролирано, да е в граници, че ние ще накараме някой, който е в психична криза, да влезе в психиатрична болница. Психиатричните болници трябва да бъдат както всички други болници. И ето тази френска болница, тя не е различна от болниците за телесни заболявания. Такива трябва да бъдат и психиатрите. И трябва тая стигма, че някой е психично болен, че някой е бил в психиатрична болница, да отпадне. Това не е културно в 21 век. Да. Искам да ви попитам, в Германия има ли психични такива болници, които приличат на гета? Хора, които там са хвърлени, защото са психично болни по-леко или по-тежко, и да са там затворени? Като в някакъв затвор?
Към тях да има някакво ужасно отношение на обществото? Аз започнах в болницата в Ерфурт, която има много интересна история. Психиатричната болница в Ерфурт е направена в конюшната на голямата болница. Нямало е психиатрия, тези сгради са били празни и там в конюшната са разкрили психиатричната болница и в тези помещения болницата работеше, работих и аз, разбира се, вътре беше така, както показахте, във Франция, всичко чисто, бяло. Да. Но че това е историята на психиатрите, че психиатрите са се създавали на такива места, където, които са били така далеч от обществото. Това е историята и в Германия. Но вече е минало. Вече е минало. Но при социализма в България беше там по-добре. Има още едно нещо, което в така модерните държави е развито, а го нямаме в нас. Психично болния получава подкрепа. Значи този институт на настойника, който в България пак много тясно, много трудно се създава, в Германия е много по-улеснено психично болният човек да получи един такъв настойник. Той може да бъде от семейството, много често обаче отношенията психично болни и семейство са много сложни. Там има цял такъв апарат от бивши медицински сестри, от психолози, които са тези настойници на психично болните, които го придружават психично болния, които могат да взимат решение дали да влезе в болница. Значи настойника може да извика спешния лекар и полицията, или настойника, след като е в години наред във връзка с този пациент, той много по-добра връзка има с пациента, може да го убеди, за да няма всички тези. А в България, като че ли психично болните са действително напълно откъснати от родни, оставени от сами на себе си. Те няма и къде да отидат, не могат да излязат в обществото, сигурно. Да. Няма и къде да живеят след това. Нямат работа, загубили са жилищата си. Това, на практика, за съжение, те остават да живеят с тия психиатрии. Завинаги. Или на улицата. Всъщност след 10 ноември стана масова практика психично болните да са изхвърлени на улицата. Или не, че са изхвърлени, ама те нямат къде другаде да живеят. Като загубиш работата си, като загубиш жилището си, какво ти остава? Сега в първите години, в които всички бяхме приповдигнати, е какво толкова, като е така малко превъзбуден, какво толкова, като говори много, какво толкова, ама той си разрушава живота. Той, като разберат всички за него, че има психична болест и като не иска никой да го назначи на работа, той човек не може да живее. Той се самоуврежда в социалното си функциониране чрез психичната си болест. Много пациенти са ми казвали: абе защо, бе, докторе, ме оставихте 3 месеца да беснея? Защо не ме прибрахте по-рано? За да не стават тези проблеми с семейството, с там... Да, всъщност обществото трябва да му помогне той да не разруши живота си. Нали така е идеята? Обществото трябва да е солидарно и трябва да помага на всички. И към всички принадлежат и психично болните. Само че аз не искам да видя обществото. Обществото трябва да види полза, че това, което правят психиатрите и въобще психиатричната система дава плодове. Да, дава. Това трябва да го видят хората. Те в момента, за съжаление, не може да го видят. Те виждат другото, че някой беснее, че си струшава къщата, че струшава вратите на съседите, че плаши децата на съседите. И ние не искаме да сме свидетели на такива неща. Ма разбира се, че не трябва да сме свидетели. Не бива. Тоест самата система трябва да работи добре, за да помага да, на... Да, трябва да има една функционираща психиатрична система, която, разбира се, струва пари, и обществото трябва да е готово да даде парите,
за да му е комфортно. Сега, 2014 година в този доклад пишеше, че за психиатрична помощ се отделят 100 милиона лева на година в България или 2,7% от бюджета на здравеопазването. Какъв процент се отделя в Германия, знаете ли? Германия е много богата страна и тя добира пари. Не, нека да кажем колко. Сега в момента не съм готов да отговоря. Но искам да кажа, че в България се правят по 1 милион психиатрични прегледи на година. Като събереме това, което се прави в диспансерите, в частно практикуващите психиатри. 1 милион прегледа за година се правят в България. Психиатрични. Ако погледнем колко хоспитализации се правят, това са 100 000 хоспитализации. Сега малко закръглям числата, защото е важно в България какво става. Искам да кажа, че много неща се случват в психиатричната система. Това, че ние не го виждаме, то не означава, че не се случва. И да, това не означава, че... благодарение на усилията на лекарите повече, отколкото другите. Работят и сестри, работят психолози, работят социални работи. За съжаление, много по-малко, отколкото сестри, социални работи и психолози има в Германия. Да. Сега... искам да ви попитам как стои въпроса с COVID ситуацията в психиатрите, защото в България нищо не се говори по този въпрос. Сигурно още по-опасно. Аз работя в една болница за алкохолици и наркомани, където пациентите остават, алкохолиците 3 месеца, наркоманите 6 месеца. И това е една малка общност, 150 пациента, които живеят дълго време на тази територия, в тези сгради. Това, което важи за всички други германци, важи и за нашите пациенти. Всички носят маски на закрито. Всички могат да излизат в града, да се разхождат и да пазаруват и после се връщат пак в болницата и там също са в магазините с маски. Това ни позволи... Аз се съмнявам, че в нашите психиатри хората носят маски изобщо. Ако има маски, които да се раздават на болните, значи ние раздавахме два пъти седмично маски на болните, ще носят и болните. Това зависи от тази малка общност. Добре, има ли взривове на заразени? Това иска да кажа. Значи, спазването на 2 метра дистанция и носенето на маска направи така, че в тези месеци, тези 2 години, в които тече епидемията, вътре, след като болен постъпи в болницата, не сме имали болен, който в болницата се е разболял. Вътре в болницата се е разболял от COVID. Значи, когато той постъпва, ние го тестваме, той седи почти една седмица в приемното отделение, където го наблюдаваме и чакаме да дойде пробата като карантина. И там сме имали няколко болни, които имаха положителни тестове, тогава сме ги връщали в общата здравеопазна система, за да си лекуват COVID-а и след това дойдат при нас. Но можахме това да предотвратиме вътре в болницата, след като той е приет с отрицателни тестове, вътре в болницата да избухне такова огнище, слава го нямахме. И искам да кажа, носенето на маски е много важно, изпазването на дистанция е много важно. А вакцинират ли са тези болни? Принудително в болницата не. Значи болницата имаше такъв вакцинационен пункт, където вакцинирахме персонала. Там можеше и болен, който каже, искам да ме вакцинирате, да дойде да се вакцинира. След това хората в Германия са доста дисциплинирани и те идват повечето вече вакцинирани, след като ще живеят 3 месеца в тази малка общност. Те предварително са вакцинирани. Те идват вакцинирани, да.
Германия е една малко особена страна. След историята с фашизма, там в германците е много засилено от една страна чувство за отговорност и отговорност към себе си. Значи, член първи от тяхната конституция е достоинството на човека не може да се накърнява. Така е записано първото изречение в конституцията. Обаче, освен това, е много силно и солидарното чувство. Значи, там духа на всички закони е, че се подкрепя солидарната общност, че не можеш да накърняваш правата на солидарната общност. Не може ти, примерно, да почнеш да си пиеш няколко месеца поред, да си развалиш черния дроб, сърцето, бъбреците. Това закона в Германия не го позволява да се самоуврежеш. Значи там за хронична злоупотреба с алкохол могат да те настанат в психиатрично заведение по техния закон. Това, като го кажете в България по Коледа особено, когато се яде и пие масово. Но това солидарно чувство е много важно и освен това е много важно, че там във всичките им социални закони има още нещо така базично. Допустимо усилие. Значи, щом едно усилие допустимо, се иска и се очаква от всеки, който иска да има здравна осигуровка и пенсионна осигуровка, той да положи това допустимо усилие. Такова допустимо усилие, примерно да отидеш да се имунизираш. Не е да те кара държавата. Ти да отидеш да се имунизираш. Това е допустимото усилие. Това означава ли, че ти ако си склонен да пиеш повече алкохол, може да ти откажат някакви здравни услуги, не. Услуги или пенсионни услуги, или не. Застрахователни услуги, здравни застраховки? Не могат да ти откажат. Ти ще ги получиш, но можеш накрая да получиш сметка, защото ти си самоувреждал. И тогава да иска от тебе, примерно здравната система, да си платиш лечението. Което е нещо много рядко и сега тези хора нямат пари, те няма да го платят. Но това съществува в техния закон, че може да поиска държавата или здравната каса, може да поиска от тебе да си платиш лечението, ти, защото а не здравната каса. Защото си се самоувредил. Защото си се самоувреждал. Защото си пил всяка вечер. Или нещо друго не си лекувал, да не отиваме сега повече в тази посока, да хората, които пият алкохол, можеш да не си се лекувал, да не си си лекувал хроничния хепатит, който в момента има много добри... Тоест ти си длъжен да се лекуваш и да се пазиш. Длъжен си. За да се защитат интересите на солидарната общност, на здравната каса, която се грижи за всички. Да. Добре, сега да обобщим. Кажете какво трябва да се промени в България като законодателство или някакъв ред, за да се подобри психиатричната помощ? Значи това ще е един път. Това законодателство трябва да се усъвършенства, защото ние в момента изграждаме ново общество с нови закони. И според мен трябва да се почне от спешната психиатрична помощ. И тя да се разреши на спешния лекар. Лекар от бърза помощ, той да отива при психично болния, той да го вижда, той да разговаря с него. Първо той е не полицая първо. Той може да викне и полицията, да. Ако болният е опасен за другите и за себе си, но първо лекаря да го види и да говори с него и да го настанява в психиатрична болница. И тогава тези спешни състояния, които виждаме много често по телевизията, че тук се случи това, нали, в провинцията или в София, тук се случи това, това няма да го виждаме, няма да е тема вече. След това, като се тръгне от уреждането на спешната психиатрична помощ, трябва да се започне и с тези последващи грижи, като излезе болният от психичната болница, да има къде да отиде в служби в общността, в работилници в общността, в дневни центрове в общността. Това го има и сега, но повечето са проекти. Пише се проект, този проект се финансира една година, две години и след това, като няма средства и дейността, замира. Да.
Така, сега на финала на нашия разговор, тъй като много гледахме, аз специално доста гледах филми с Исус Христос и включително по National Geographic, и ми направи впечатление за това, че Исус Христос е направил цяла революция в обществото около себе си с отношението си към отритнатите хора. Включително и, нали, стана дума и за проститутката, и за отхвърлените, за прокажените, които той излекува, за парализираните, които прохождат. По същия начин той има такова отношение и към, тогава са ги наричани обладаните от демони, т.е. психично болните хора, които са били в тези филми, поне аз видях по времето, когато е живял Исус Христос, са били до такава степен отхвърлени, че са били връзвани с вериги на гробищата някъде, а не изобщо сред обществото. Или в затвора, да. Където в Франция той отива... са ги връзвали в затвора и доктор Пинел, бащата на френската модерна психиатрия, той сваля оковите на психично болните и ги извежда от затворите в психиатрични болници. Да, той за Фройд и при Фройд имаше такива, и в филмите за Юнг имаше такива психиатри, където са ги оковали даже в някакви... с някакви дъски. Да, тогава е било времето, когато не е имало лекарства за психично болните. И, тези хора от Исус Христос през другите, нали, които основават психиатрията, се вижда едно революционно отношение на към човешко болния. Отношение към психично, да, болния. Значи, религията и психиатрията са различни неща. Религията, това е едно висше ниво на човешкото. Нали, ние се занимаваме с едно много по-долно ниво на човешкото, нали, човешкото поведение. Значи, кое е важното в тая притча, която ти спомена? Сега аз пак ще стана малко емоционален. Питат учениците Христос, нали, Господи, защо говориш с притчи? И Исус им казва, вие ще ме разберете, но обикновените хора не могат да ме разберат. И затова им говоря с притчи. Значи, това е една красива притча, че Христос изгонва бесовете от този окован психично болен и там излизат, нали, десетки и стотици бесове и се хвърлят в едно стадо свине и след това свинете се хвърлят в морето. Значи, това, което според мен, да, това според мен е, което дава християнството, разказа за Исус, е, че той слиза при хората. Той е на едно ниво с хората. Той им говори като на равни. Значи, той не е Бог, Господ, който всемогъщ, решава всичко за тебе. Той е до тебе, той ти говори и той ти помага. Това е важното в тая притча за мен, че Христос отива до болния човек, говори с него, прави нещо и болестта му се решава. Възможно е точно такова нещо да се е случило. Значи, на времето имало много повече епилепсия, отколкото в наши дни. И епилептичните психози изглеждат точно така драматични. Там се чуват гласове, там хората са в една възбуда. Може това да е била една епилептична психоза, която Исус наистина да е могъл да разреши, защото тя е свързана с пристъпа на епилепсията, пристъпа си отива, тогава и болестта си отива. И това да е в тази притча. А как си обяснявате вие като психиатър на практика чудесата, които той прави, като лекува всякакви такива хора? Ами това са това тези е чисто... притчи. Това са според мен. Това е такава някаква... Това не е магия, той действително е имал дарбата на психотерапевт, може би. Пак ще кажа, това са притчи, за да може до хората да стигне посланието аз съм равен с вас, всички сме равни, обичайте си и се подкрепяйте. А че Исус е бил историческа личност, има много доказателства за това, че сигурно той е вършил и такива
неща, които са наречени чудеса и е лекувал болни. И, сигурно и такова нещо е имало. Но... Даже е възкресявал хора от мъртвите. Да, но според мен това са тези библейски притчи, които, от които имаме нужда. От които имаме. Да, от които имаме нужда в нашето общество. Много ви благодаря за този разговор. Благодаря, че дойдохте тук при нас. Надявам се, че в бъдеще, като има някаква интересна тема за сравнение от Германия, ще ни сигнализирате. С удоволствие. Благодаря. Аз се надявам, че ние ще бъдем полезни с нашето предаване, за да може законодателството и практиката в България да се промени. Благодаря ви. Благодаря ви за интереса към психичното здраве. Всичко добро ви желая. Ние продължаваме пак с COVID тема. Ето един пост на колегата Иван Бакалов, журналист, който сега ще ви прочита. Пък как в Япония се взимат мерки по отношение на COVID. Ето какво пише той. Как е с COVID-а в цивилизацията? Не в западната, а в Япония. Мой приятел, който живее там, ми разказва. Пристига в Токио от Щатите. Задължителен PCR тест на тръгване, задължителен втори PCR тест след кацане в Токио. И двата са отрицателни, но има задължителна карантина 14 дни. На летището ти инсталират приложение на смартфона, задължен си да включиш и GPS опцията. След това всеки ден в разбъркани часове на смартфона ти излиза сигнал. Трябва да натиснеш бутон, с който да удостоверяваш, че си при смартфона си на съответната локация по GPS-а. Освен това, три пъти ти сигнализират в различен час, няма ред, да се включиш на видео със смартфона. Така проверяват дали някой друг вкъщи не натиска сигнализацията вместо теб. Като ходиш по улици или в магазини, хората са с маски, няма изключение, макар че не глобяват. В заведения свалят маските. Всичко е отворено и работи, локдаунът е прекратен в края на лятото. Няма починали от COVID всеки ден. Само единични случаи, напоследък по 2-3 дни, без нито един починал при 126 милиона население. Япония. С по две дози са вакцинирани 80% от населението. Цяло лято са вакцинирали по 1 милион души на ден. В заведения, библиотеки има QR кодове по маси и други, които да засечеш като влизаш. Така те регистрират къде си бил, ако се заразиш, да проследят кой е бил близо до теб и да го проверят и изолират. Спрели се епидемията с всички налични средства, от маски и карантина до ваксини. Вече водят нормален живот, доколкото е възможно, ако не се смятат маските и регистрацията с кодове на определени места. Концепцията за сухите съчки, да си ги джиткаме, без предпазни мерки, защото всички ще се заразим, маските са излишни и други им е непозната. Колегата Иван Бакалов за COVID ситуацията, ето по-надолу той още малко коментира. Вижда се една упоритост, поради какви причини не се наемам да обясня. У нас някои смятат проверката за спазването на карантина след пътуване за фашизъм и ограничение на свободата. Има го и в Западна Европа, не само в Япония. Нормалното според нашенец е всеки ден да си джитка, без да спазва, дори да зарази десетина души. Всяка карантина се прави за опазване на околните и за ограничаване на епидемията. Както се вижда, в Япония при 126 милиона население умират по 2-3 седмично. У нас приехме за нормално да умират по 200 на ден и да не спазваме мерки, да не носим маски, да не се вакцинираме. Това е цивилизационната разлика. И още изглежда техническата възможност да се регистрираш със смартфона, като влизаш в заведение, за да се проследи с кого си бил контактен и да се изолира, ако има зараза, се приема за репресия. Сигурно е по-добре да затворят заведенията. Впрочем, у нас нищо не иска да затваря. Нито училища, нито заведения, не щем маски, не щем ваксини. Що щем? Да умрат колкото трябва сухите съчки. Това е вродената у нашенеца липса на емпатия. Само за себе си мисли, 100-200 умрели на ден е нормално, няма да ми затварят кръчмите. А QR код със смартфона, ау, страшно. Епидемията без предпазни мерки няма да има край, просто е като 2 и 2. С това ще приключим
предаването днес. Благодаря, че бяхме заедно. Ще се видим отново утре. Никой ще ми кажеш какво имам право. Викай го. Дядата ти ми тебе как нямам право да снимам.